Здравейте, казвам се Владимир Вълчев, съм регионален представител на Байер. Намираме се в стопанство в село Стоил Войвода при Димо Димов, който отглежда пшеница, слънчоглед и други полевъдни култури. Тази година заложи на нашия хибрид слънчоглед Хъдсън. Изключително доволен е от добива. Защо? Хъдсън се представи с много добър старт, начално развитие. В същото време се доказа като изключително подходящ хибрид за сухи почви и при тези сухи условия, които бяха тази година, се представи с един забележителен добив. Беше сравнен с други хибриди, даде един от най-добрите добиви, в същото време маслеността беше много висока и слънчогледа вече е реализиран на много добра цена. Това, което се различава Хъдсън от другите хибриди е следното. Той е толерантен на синя китка, раси от А до F 2 пъти плюс, в същото време е много толерантен и към маната, представя се много добре като развитие, ранен хибрид с изключително добри показатели на семената, като масленост, като добив. Казвам се Димо Димов, обработвам земя землищна Стоил Войвода и тая година, като за първа година, както е на пазара хибридите на Дикал слънчогледовите, пробвах един от хибридите и съм много доволен. Просто очудващи резултати показах. Хибрида, който заложих за всяк е Хъдсън и се представи много добре за тая година. Се има предвид, че валежите не бяха никакви валежи, нямаше мога да се каже. Резултатите бяха много добри. Подходящи за сухи условия на отглеждане. Добива за тая година е много добър, като и показателите са добри на хибрида.